Виждаме, съм малък. Чакаме те, Рада, само моля ти се спокойно. Така, как предпочитате, по-дълго или по-кратко? Да, с какво време разполагате и аз да мога да се образа. Моля? Така. Няколко важни теми. Искаме да вдъхнем оптимизъм. Искаме да вдъхнем в хората увереност, че този кошмар ще свърши и един ден това ще е един лош спомен. Медицински това по никакъв начин не се подкрепи от никой. Точно обратното, считаме и считат в Европа и много от колегите, когато не са пред камерите да обявяват светлото бъдеще, че много скоро ще се случи това, техните медицински екипи им казват, че сме в началото. Но с новата пътна карта за възстановяване към по-устойчива, стабилна и справедлива Европа, искаме да вдъхнем оптимизъм. Това е точната дума. Или по-точно какво след датата Хикс или месеца Хикс, надявам се да не е годината, икономиките ни ще бъдат до каква степен разрушени. Защото към днешна дата 7,5% от брутния вътрешен продукт е заминал. Това са трилиони. И нещо по-лошо. Милиони безработни и ясното съзнание, че кризата дойде асиметрично. Не го чета това, просто исках да прочета само заглавието. Асиметрично, но всички сме наясно, че само като един на Европа едновременно можем да излезем от кризата. Защото всичките ни икономики така са свързани. И не само те. И туризма, и селско стопанство, и авиация, и машиностроене, образование, ако щете. Моя приятел Курц толкова се хвали, че днеска пуснал малките магазинчета. Нали, толкова разхлавил мерки. На базата на това тече един спор, който винаги си е текъл. Това е за грандове или кредити. Тези държави с слабите икономики предпочитат грандове. Си реч някой да отиде да им даде пари. Държавите с стабилни икономики казват, даваме ви кредит, колкото искате, вземете, после си го върнете. И за да стане по-ясно, казват, ако искате грандове, си направете данъците такива, каквито са в нашите страни. Примерно в Германия 40% данъка, в България 10%. Си реч, 90% от приходите за бизнеса и за гражданите в България остават за тях. 10% идват към държавата. В Германия това е 40%. Там някак. Си реч, от германския работиш, бизнес, фирма, тези пари, корпоративен и те даже се сумират много повече, но не е това целта. Просто искам да обясна какъв е спора, до който няма да се стигне до съгласие. Но в същото време има и добре работещи модели, които биха могли между грандовете и кредитите да дадат що годе вариант, по който да се разбереме. На 6 май ще бъде следващата среща. За лош късмет на нашите приятели от Хърватия им се случи такова преседателство, че да не може физически да се проведе нито срещата на върха с Западните Балкани, но се разбрахме пак така с видеоконферентна връзка да проведем. И тогава да се търси
Това предложение, което в еврозоната преди няколко дни взеха за 560 милиарда евро, 560 или 40 беше. Да съм точен, че някой от вас утре ще се заяде, ще каже, каза една цифра, тя е друга. А много цифри ми минаха днеска през главата. На еврозоната. Добре, няма значение, ще ви я кажа допълнително, за да не ви губя времето. Така, на 6 май ще бъде тази среща. И тогава между отново ще говорим и ще предоговаряме финансовата рамка, за да я обединим и с един фонд за излизане от кризата. Как точно ще стане? Европейската комисия пое ангажимент да го подготви, да го съгласува с нас и, както и канцлера Меркел каза, че толкова кратко, за толкова кратко време да не успеят, на 6 май би трябвало да ни запознаят с новото предложение. Разбира се, Вишеградската четворка искаше, има свои желания, новата четворка има свои желания, нали? Грандове, кредит. Това е темата. Повтарям, това ще стане едва след като се намери медицинското решение. Моето изказване, аз им казах, че не е хубаво да подвеждаме хората с... ето го, намери го. 540 милиарда евро. 540 милиарда евро е съответно към пътната карта за възстановяване, която се добавя и докато не се открие ваксина и лекарство. И просто още веднъж, понеже им казах да се върнем към темата на деня, днес. Не би ли могло целият Европейски съюз, защото е ясно, да допуснем, че България всичко е наред, ако в Германия, Франция, Италия, където са нашите свързани фирми и производства, е затегнат режим или няма производство, то няма и какво да отворим. Също касае туризма, също касае много други теми. Затова решихме и настояваме още повече, днеска и с комисар Мария Неделчева говорих, още пари да се дават за проучването, за ваксините и за лекарства, нови или тези, които съответно поне казват, че влияят положително на болните. Колежката от Дания даде пример и с това как ние бързо си оборудваме медицинските екипи с независещи от извън континента държави. С очила, маски, шлемове, най-тежките облекла, смисъл на 100% защитаващи от коронавирус. И да си върнем производство и в химическата промишленост, смисъл в фармацията и съответно в тези индустрии и производства, които да запасиме целия Европейски съюз за следваща вълна, защото медиците казват, че ще има и втори пик, и втора вълна. Дали сега, дали по-късно, дали на есен, никой не може да каже, защото, повтарям, никой не е опознал този вирус. И това, което ще се случи, виждате, България плавно се вдигат. 40, 50, 60. Ако успеем така да го задържиме, е добре, защото в един момент, днеска чух предложение да се отворят хотелите, малки ресторанти, ние ще ги отворим. Ще ги отвориме, но веднага след това трябва да търсиме не сервитьори и готвачи, а медицински персонал, защото ще ги затваряме като болници станат. И просто аз истински разбирам колко хората им е тежко да стоят къщи, макар че ако се движите из София, а вие се движите из София, скоро не съм ходил в друг град, то изобщо не изглежда София като под карантина. Улицата на София са пълни. И аз съм убеден, че вие го виждате. Ние не сме забранили, както в Гърция.
Защото сутринта разбрах, че колегите от БСП сезирали Конституционния съд, че някой ги следи. В Гърция не можеш да излизаш от къщи, без да уведомиш властите. Нали така? Вие го пишете. В Испания можеш да отидеш до магазин и се върнеш и толкова. България може да отидеш 46 пъти, ако искаш до магазина днес. Може да не се спреш. До аптеката. До банката. Може да излезеш 10 пъти, ако искаш. И въпреки всичко продължава да се говори. Да, възложил съм да им подготвят за паркове и планините. Включително и в неделя да проведат едно учение. Как може да стане в една посока, с табели, през... Толкова искам аз да го направя. И ме е страх. Защото, повярвайте, медицинският персонал ще издъхне. Просто ще се преумори. Затова толкова натискаме да вървим плавно. А и в същото време, виждате, все повече се екипират медицинските ни заведения. Научават се и персонала. Това е нова болест. Респиратори непрекъснато идват. Сега, другата седмица, започваме производство. Ние си на едно от най-добрите лекарства, но живот и здраве ще го покажем. Така че, в общи линии, това е темата. Продължаваме нататъка. Използвам случая да обявя още няколко неща, които сме направили и мисля, че са добре. Това, което вие и сутрин не питате щаба, защото ви се вижда даденост, страхотен проблем е миграцията в Европа в момента. Пищат кански държавите за релокация. За да обясня на български език. Напълнени с мигранти, а на никъде не могат да ходят. И нашите съседи, Малта, Кипър, Гърция. България нула. Но затворихме границите сега, защото знаете, заради празниците започват движения, както съответно ние молехме християните, сега молехме мюсюлманите, но днеска с Катя Захарева сговори с външния министър на Турция, разбрахме се, че това е акт за спасяване живота, за неразпространение на болестта, затова затваряме сухопътните граници, освен за тежкотоварните автомобили, зелените коридори и всичко останало. Направихме го по един интелигентен начин, но миграцията нула. Вие искате ли, България, има ли проблем с релокацията? И кажете, едно благодаря, защото то не е даденост. И в никоя друга държава го няма. Защото ми омръзна ми дават оценка. Хора, които изобщо не знаят за какво става въпрос. Е така, за да си изкажа. Попитахте ме за грандови схеми. Ние в земеделието правим много дотации в много други сектори. Но сме направили следната икономическа мярка след 60-40, която е от понеделник. Тя е за микробизнеса, за малкия бизнес. След няколко дена ще предложим и за средния бизнес. 173 милиона грант. Това е за над сигурно 20 000 фирми. Или колко са там, не ги знам. Но са 173 милиона грант, които сме взели от другите европейски програми. И ще ви кажа, що си го позволяваме да го направим това. И това са фирми, които имат спад с 20% от своя оборот, като последица от пандемията. Това са малки предприятия. Кандидатстването ще става по електронен път. Но трябва да помислят и как да не се злоупотребява с това, защото това ще са между 3 и 10 хиляди лева за най-малки микрофирмички. Да не отида някой да подаде за 1000, примерно, фирми, да излъже, защото знаете, че има и такива.
И тази мярка е от оперативна програма иновации и конкурентоспособност и ще я стартираме в началото на май. След това подлежи за средния бизнес, просто изчислявам и смятам. Утре ще изпратя едно писмо до Европейската комисия, надявам се да ми го одобрят, за да може и от други програми да свалим още 200-300 милиона, съответно да слагаме там, където бизнеса с времето, особено малки и средния, ще изнемогват. Слапавата сделка. След като много бързо наваксахме, много бързо, за една седмица свършихме това, което трябваше за 3 месеца да се свърши, и заедно с Хърватия се надяваме юли месец да влезем в чакалнята на еврозоната. Към днешна дата Европейската централна банка ни отговори, че абсолютно всичко, което е било необходимо, е направено. Изпратено като проспекти и документи, и в знак на доверие към България, с нощи, преди още да ги изпратиме днес, ни отвориха слапова линия за 2 милиарда евро. И то за колкото трябва време, фиксирано е до края на тази година или доколкото трябва. Надяваме се да не ни трябва да е приключила кризата през това време. Но това е знак на доверие към България. Много страни поискаха, не им дадоха. Може да проверите. Много поискаха, не им дадоха. На България дадаха авансово, за което благодаря и на Кристин Лагард, и на Урсула фон дер Лайен, и на всички мои колеги, които към България имат такова доверие към днешна дата. И не случайно, и шефа на Международния валутен фонд преди няколко дни даде пример България заради нейните изрядни финанси и дисциплина, че се ползва с възможностите да тегли толкова, колкото и потребят. Но ние още не сме взимали заем. Още караме с това, което сме спестили по време. На времето, когато нямаше криза. И само да напомня, че през този период платихме 1,3 милиарда за реактори, 1,2 милиарда за централи, 3,6 милиарда за КТБ, над 6,7 милиарда. Без криза ги платихме. Сега при коронавируса сме платили по-малко. По-малко и без щетата и загубата. Някой от вас да се почувства следен с приложение, което е пожелание. Да сте чули някой да се чувства следен, да казал, следят ме с това приложение. За карантината. Което в други държави, като Русия, Щатите, Корея, за Щатите не съм сигурен, но за Корея със сигурност, е задължително, за да може карантинно болните ги държат от едно място. Сутринта, уважаваме колега Зарков, го слушах. Малеле, майко, някой щел да ги подслушва или смисъл да ги проследява, някой го интересува къде ходят. Но те поне съдат по себе си, защото когато бяха на власт, подслушваха и мене, и моите заместници, и всички от опозицията, които бяха. Цял кръг хора. И те са по себе си. Ние това не го правим. Между другото, тук да поздравя колегите от МВР и ръководството на Върховна касационна прокуратура, защото месец и половина работиха, имаха, знаеха, но работиха, за да докажат, за да може тези, които са направили това зло дело с побоя на нашия приятел Слави Ангелов и ваш колега, просто казвам добър журналист, разследващ, извършителите бяха ясни, но те искаха да направят така делото, търпеливо, че да може да го защитат в съда, и днеска ги поздравявам за тази операция. Така че по друга тема. Аз не се сещам, ако имате вие въпроси. 6 май е другия съвет. Заповядай.
Ирина Цонева, БНТ. Господин премьер, както казахте и вие, все повече се чува в европейски мащаб от експерти, че в момента Европа не само не е в средата, ми даже е в началото на епидемията. И че едно разхлабване би говорихте ли днеска в тази посока, какви мерки биха се взели и как ще може да се пътува от тук нататък, дори да речем само в рамките на Европейския съюз? Аз съм приел ролята на лош вестоносец. Може би един добър доктор не трябва да слуша какво пациента иска, а да предписват това, което счита за правилно и да гарантира излекуването. Ние сме си поставили задача с правителството да запазим живота и здравето на българина. България излизала от войни. Взимали се и територии. Взимали се и всичко. Имала е репарации, което е плащала с цялото си земеделие. Репарация плаща. А когато народът е бил жив и здрав, се възстановява и тръгва напред. Първата ми задача е да запазя народа жив и здрав. И не може, примерно, една Сърбия, която е по-малка, нали, с най-добри чувства го казвам, но да има 10 пъти повече заболели, защото се късняха. Гърция 2 пъти повече, Македония северна 2 пъти повече, Турция 100 хиляди, Русия, видяхте, мина, отиде зад щатите. Тези, които се забавиха с мерките. Не го казвам с някакво злорадство, точно обратното. Защото понасям всеки ден приказки от типа, ама що не пуснеш? Да, може би нищо не пречи на едно ресторанче, ако има двама души на масичката отпред. Сигурно нищо не пречи. Или в един хотел, ако има двама души, сигурно не пречи. Но този контрол, как да го осъществиме? Виждате, изпуснахме пазарите, от 20 станаха на 50-60. За един ден само. Сега ще видим петък, събота, неделя как ще дойдат от пътуването. В същото време, ако не се дигне много, затова го съм възложил за парковите и планините, да чакаме след неделя да видим какво ще е покачването. Ако е в тези рамки, да пуснем в една посока децата с родителите първо. Мислиме върху всяка една мярка. Какво значи да пуснем? По-мила ми авиокомпанията, дали ще фалира или да ми загинат 1000 българи или 2000? Айде, кажете си го така. Тези бизнесмени, които толкова плачат за бизнеса си, кое е по-мило? Да сложим живота на 1000, 2 или 5000 българи да умрат, за да им тръгне някакъв бизнес. По-точно да не обеднеят. Още не съм видял от Ролс-Ройсите някой да го продаде или го заложи. Или от тези коли, които ви ги изчетох. Но това е сигурно много мъничка и за радост много мъничка част от бизнеса. Другата, голямата част са сериозни компании. Затова на тях им помагаме с 60 на 40 сега с тези грандове. Ще освободим още 200-300 милиона. Докато дойде лекарство. Днеска с Мария Габриел, понеже тя отговаря за ваксините и лекарствата в нейната програма, стотици милиони се дават и казват, може би за август ще стане. Две големи компании в Европа са близко. Според нея, но август е август. И ако има ваксини, ако може след това да сме подготвени, бързо да се произведе, да се ваксинира населението и ще отвориме всичко. И тогава ще видите, че много бързо пика на ръста на икономиките ще тръгне. И на туризъм, и на авиокомпании, като знам българите как обичат да пътуват, то няма да ви свалим от самолети. Но само да мине. Тогава няма да има билети. 45 дена са минали. Пак казвам, години имало войни подред. Години и години трае войната. И накрая, ако сме живи, здрави се възстановяваме. Това мога да кажа. Ценно ми е здравето. След това си изберете друг. Ще ви фалира пак. Ще стигнем пак на долу. Не ме е страх от това. Страх ме е да не ми загиват хора. Да?
господин Борисов, Георги Пашкулев, БГНС. Вие многократно сте казвали, че Брюксел е помагал на България с пари, с съвети, но днес Брюксел и Белгия са едни от най-засегнатите региони в Европа от коронавируса. С какво ние можем, България, да помогнем на Белгия и на Брюксел в момента, като израз на европейската солидарност? Все пак да не забравяме, че Брюксел промени България за добро и ние го виждаме. И един втори въпрос, господин премиер. Какви мерки правителството ще вземе? Надявам се, че не ни давате на живо да са и прекъснали програмите, да ми се сърдат хората, че им загубвате времето телевизионно. Моля ви. Да бъдем кратки, защото някои хора искат си гледат филми и предавани, и сега просто ми се изнервят, а аз седа тук заради вас. Да, само да довърша въпроса. Какви мерки ще вземе правителството, за да спре антиевропейското говорене и фалшивите новини, които подкопават доверието в нашия съюз? Нали виждате сутрин тези журналисти, които идват тук с нагласата да се заяждат или изпълняват поръчки на някой? Вие самите си ги виждате и как се отнасят. Аз имам грях, че някой път съм се ядосвал, но към днешна дата българските журналисти и медии се справят прекрасно да показват на хората истинския проблем. И в света, и в България. Направиха колежките да могат и на хората с увреждания да ги виждат, надписват и изписват и всичко. Просто нямам забележки. Ако има някакъв начин да подпомогнем и медиите малко, шием срещи с вашето ръководство по тяхно искане, би го направил, защото действително помагате много. А иначе, ние им показахме, че на 28 февруари, когато ние въведохме мерките, когато въведохме извънредното положение, другите държави ни гледаха като екзотики. И след това през глава започнаха да правят не само същото, ами затова нашите мерки са най-леките, но понеже бяха ефективни и на време, дадоха най-добрите резултати. Това е причината. Другите изпуснаха няколкото дни или седмици. Вижте нашите съседи, президента Ердоган, президента Путин, какво казаха за коронавируса. Помните ли? Когато ние бяхме извънредно положение и вие ме питахте, чакай, бе, ти си измисляш, имаше, тук нашите съседи говореха, че си измисляме, имаме два вируса. Помните ли го това? Брюксел се получи от нас. И затова колежката от Дания и други казаха, дайте сега ние да си върнем и да си правиме да си направиме запаси, защото такъв вирус пак ще дойде. Или втори пик, или да използваме времето сега да си защитиме медицинския състав, който е на първа линия. И затова, понеже вчера от БГНС или онзи ден ме попитаха за болници без облекла, днес отидох, показах 7000. И помолих всеки доктор, който няма, да се обажда веднага в щаба или на моя прес-център, да отида да питам защо няма. След като ние с над 15 000 вече сме дали. От най-добрите, които са заслужили, и германците даваха да им слагаме техния щемпел върху тях. За екстра качество. На няколко фирми. Австрийска, германска армия и всички колеги искат сега. Но ние искаме да запасиме, презапасиме нашите медицински лица и 100 000 облекла ще продаваме. Компазите ще си проведат, защото тези компании работят хиляди хора. Взимат заплати, взимат по-големи заплати, защото цените се вдигат. Един тест беше 3 долара, сега е 9 долара. Той пак е същия. И те и облеклата се дигат, така че. Ако ме разбирате. Господи. Но ще видите. Великобритания е много важен, хубав пример. Днеска видяхте ли техния доктор, какво казва, висшия медицински експерт? Чухте ли какво казва? От държавата, която твърдеше, че въобще не трябва да има мерки. Сега до края на годината ще са мерките. Нали чухте? Моля? Тя е по-честна от това, където се прави на една седмица, на две седмици, на една седмица и се подлъгват хората. Кое дава оптимизъм днес? Кое? Намаляват във света заразените, намаляват умрелите. Кое дава оптимизъм? Има лекарство, има ваксина. Кое? Задавам въпрос. Само желанието е да сме навънка. Да, искаме го. Да работиме. Да, искаме го. Ми аз искам да падне извънредното положение, защото работим без заплата. Като няма извънредно положение, пак ще ни върнат заплата. Всички работят без заплати тук. Нали знаете?
Добре, да уточним, господин премиер. Да. Можем ли да очакваме удължаване на извънредното положение до юли и ще издържи ли нашата социална система на такъв натиск, от една страна, освен медицинската? От друга страна, още един въпрос. Похвалихте, благодарихте на МВР и на Върховна касационна прокуратура, но тези хора същите са залавени на два пъти през последния месец. До кога те ще продължават да безобразничат, ще бъдат пускани? Няма ли начин всичко това да бъде спряно по законов път, както и да ми кажете каква е вашата позиция на едни псевдоинтелектуалци, които се борят за легализиране на леката дрога след всичко, което преживяхте? Надали имате нужда от моя коментар. Днеска и главният прокурор говори, и главният секретар свършиха добра работа, така че по тази тема толкова няма какво да я коментирам. Това като бях главен секретар, още ми го напомнят за тая реплика. Надявам се, че доказателствата са им такива, че да удържат напълно. А иначе аз искам извънредното положение да го сваля утре. То по никакъв начин не ми помага за нищо. Дава възможности просто за карантината. България ще издържи. Надявам се да издържи. И затова и тези слапови линии, и затова тези грантове, и затова тези спестявания, които бюджета има, в момента се използват. Дай Боже да мине. Аз искам, ако може, да се вика на 6 май да падне извънредното положение. С такава радост ще го съобща, че не мога да си представя за Гергьовден, за парада и тогава пак има Европейски съвет. Господин Борисов, извинявам се, вестник 24 часа, Митю Маринов. Два въпроса да ви върна на европейска тематика. България подкрепя ли вземането на общ европейски заем, след като по предварителни оценки страната ни ще връща повече, отколкото ще ползва заради ниските нива от засегнатост от коронавирус? И вторият ми въпрос е, имаме ли... Какво ще направи повече, не ви чух? Да връща повече, отколкото всъщност ще ползва. Не ви разбирам. Първо, България дали подкрепя вземането на общ... Цялото ми уважение към вас. Оставайте си телефоните. Не е честно, пишет ви, четете си от телефоните ми, задавате въпрос. Грант, казах, грант, 173 милиона. Това е подарък. Какво ме питате точно? Дали България подкрепя вземането на общ европейски заем? България подкрепя всичко, което има логика. Общ европейски заем означава всички да подкрепиме с гаранциите на своята държава да се изтегли от световния пазар на пари, образно казано, изгоден заем. С малка лихва или големи пари да се изтеглят. Само, че 4 държави имат най-високия рейтинг на техните банки в Европа. Германия, Франция, Холандия и Австрия. Те имат най-високия рейтинг. Другите сме с по-ниски рейтинг. Сиреч, за едните се дават такива пари, за другите еди какви си. Само, че това означава, че всеки залага своята икономика. И тези, които са с мощна икономика и са спазвали мастриски критерии, спазвали са правила и са си подреждали държавите, казват, добре, ама и нашите граждани след това ще бъдат ощетени. И си го представете сега, че нас, примерно балканските държави, които са по-зле от нас, искат ние да им дадеме грант. Та. Разбирате ли? Как ще реагират българите? Миния 500 облекла за Северна Македония, щех да ми извадите очите, че даваме на нашите братя за първа линия. А я представете си да кажем, по 100 милиона ще дадеме грантове. Подаръци на съседните държави, защото са зле. Може ли два кратки въпроса, господин Борисов, Бановска, радио? Така, нека кажете, че
Теодора Енчева, BTV. Господин премиер, вие в самото начало казахте, че искате да вдъхнете кураж и оптимизъм, че този кошмар ще свърши скоро, но това не се подкрепя по никакъв начин медицински. От какво се подкрепя? Какъв е вашия аргумент за вдъхването на този оптимизъм? И още един въпрос. Споменахте, че работите без заплата. Смятате ли, че това наистина е правилно, че е обосновано да работите без заплата? Приемаме го като криза... дарение. По-ми е криво не за мене, не за министрите. Това е от сърце го прави. От сърце. Криво ми е за тези, които се водат политически кабинети, а вие знаете колко политици са, които работят тук и те са без заплата. Те изгоряха покрай нас. Аз с голямо удоволствие го правя. И затова днеска даже с Дончев и другите министри говорихме да дадем даренията си от заплатите, да отидат за социално слаби, да знаем къде отиват. За храна, за на тези, които са в нужда. Добре, но от какво се издържате? Това не е естествено да работите без заплати. Е, не е. Интерес. Не е, разбира се. Не е, разбира се. Това е деструктивно дори за функцията на една обществена личност, на публична личност. Еми деструктивно е, но ни привързаха с депутатите. И ние какво да направим? Такъв е закона. Такъв е закона. Да дезертираме сега, да кажем, йок, няма да работим. Просто дори в тази ситуация разговора по тази тема ме натъжава. Защото ще издържиме. Не, няма, просто ваши колеги, министър-председатели, включително от Балканите, още от самото начало просто намалиха заплатите на своите министри с 30%, но не ги оставиха съвсем без пари. Ние, ако си спомняте, първите заплати, по колко, по 1000 лева или колко от тях казахме, че даряваме още първия месец, ако си спомняте. Още първия месец го направи. Но ще стане дебат. Ще стане дебат и по тази тема, но сега не е момента. Сега на макс трябва да се подготвят мерките. И оптимизма идва оттам, че с сегашните медицински мерки вървиме бавно, вървиме плавно. Много работа, много фирми пък работят. Много сектори, селско стопанство, строителство, търговия. Въобще не сме ги засегнали. Аз гледам, но за ДДС-то ще го говорим май месец. За данък добавена стойност, приходите, какви са били и какви са сега и дали е съществена разликата. Ще направим едни други изводи тогава. Но това ще е към средата май, ще имаме точната сметка. Така че, живи и здрави ли сме, ще се справиме. Ще намерим още пари, ще докараме още пари. Ще се справиме. Живота ще ни подсказва къде и какво да се сложи повече. Ето както 10 милиона за полицаите, за медицинските лица. Това също са разходи. За селското стопанство. Ще подпомогнем там, където е нужно. Мярката на 60 на 40 заработи. 60% плаща държавата плюс осигуровката. Ма това е, са нашите пари. И още не сме теглили заем. В един момент, когато казваш, така искам за 6 май да падне извънредното, е така да отида да кажа в парламента, мечтая тогава да отида в парламент. Да поискам да го свалим. На втората покана ще отидете ли на БСП? Оле? На втората покана на БСП ще отидете ли? Къде да отида? Отново са внесли искане да се да разговарят с вас, да чуят обяснения. Кое обяснение да чуят? БСП са внесли в парламента искане за повторно повикване ваше в парламент. За какво? За кризата и справянето с нея. Коронавируса. Те не ви ли гледат сега? И от сутрин до вечер. И ако ме поканат, ще отида. Стига се съберат депутатите. Депутатите са в карантина. Не са ли в карантина депутатите? Или те са извънземни и не важи за тях карантина? Или безсмъртни? Видя се, че не са. Двама от депутатите на ГЕРБ още са болни. Трябва да ги разболеят всичките. Ако има някакъв въпрос и вие не сте го задали, разбирам да го зададат.
Аз не знам да има на въпрос, на който аз нито ви знам половината, нито ви познавам. От всички медии идвате непрекъснато. Задавате всеки въпрос. Дайте, ако има нещо конструктивно, че със сигурност изнервям хората. Господин премиер, въпрос от Марица, ако разрешите. Два или един? Два. Рано е за сметки, но все пак каква част от тези 540 милиарда може да се очаква към нас да потеглят? Знам, че е рано за сметки без кръчмара, който е коронавируса. Всичко е в бъдеще време. Сега, тъй като и бюджет няма Европейския съюз, нали, помните, че не се разбрахме с бюджета. Ние нашия бюджет в България го приехме, помните ли го, там в октомври, ноември. Сега го актуализирахме. В Европейския съюз още караме по стария бюджет. И сега трябва новата финансова рамка с новия фонд, с фонда за развитие, който за възстановяване, да ги смесиме, за да се намери съгласие между четворките първо на Австрия, Холандия, Дания и Швеция, съответно с Вишеградската четворка, след това с всички останали, да се види кой откъде колко пари ще даде, тези, които са държавите донори, и тогава ще се види колко ще се разпределят. Но, както каза чешкият премиер, в момента разпределяме пари, които ги няма. Говори се за пари, които ги няма. Защото, когато икономиките на Германия, Франция, Италия, Испания, най-големите държави, летат стремоглавно надолу, за какво очакваш? Затова аз имам принцип в живота, всичко си правя сам. Поне до днес, днеш. Търся си партньори, си го правя сам. Сам си създавам. И затова си направихме облеклата, затова си правиме мерките, затова тези грантове, затова набързо за една седмица свършихме това, като три месеца не правихме за чакалнята на еврозоната, за да се вържеме към да ни е стабилно еврото, защото кризата откъде идва? Тръгват българите, да речеме, да теглят евра от Change Bureau и банки. Изведнъж те свършват. Тогава извизда спекулата. Понеже ние сме живели само в такива години, годините на социализма. И тогава, примерно, курса е 1:2, само че еврото е 20 лева. 25 лева. Тогава беше лев, долар. Почна си го спомням. От 2,50, 3, 4, 5, накрая стана 1000 за 1 долар. За да не се случи това нещо, ние сме направили с нощи слапова линия. Европейската централна банка е казала, толкова ви вярваме, че ако такова нещо стане, вие ни давайте левове. Вашия лев е като нашото евро. Колкото искате, толкова евра ще ви изпратиме. Да не говорим, че ние ми е печатницата на евро и в България, в София, така че няма и да ни ги пращат. Направо ще отиваме, си ги вземе, ще им оставиме левове. Това сме направили с нощ. А това сякаш не ви интересува. Това е гаранция. И с нощи, това ще го издам, защото много ми хареса, ми се обади Кристалина Георгиева, след като беше чула за слапа с ЕЦБ и вика, Бойко, тази вечер на мека пухена възглавничка сладък сън ще спиш. Спокойно. Милиарди евра имаш, си се вързал за... Е, така ми го каза. Той ще вика, Криси Христос възкреси, тия си жива и здрава. Добра работа, свърши. Бановска радио К2, може ли? Да. Благодаря ви, господин министър-председател. Два кратки въпроса. Казахте, че сте свикнал всичко сам да правите. Обаче не можете да останете сам при призива на Дейвид Сасоли, председателя на Европейския парламент, за общ отговор на Европа срещу икономическата криза. Какво ще бъде конкретното българско предложение? Имате ли вече екип, който работи? Имате ли идея? И втори кратък въпрос. Коя е резервната мярка, която не сте пуснал още в ход за предпасване от коронавирус, ако ескалира пика нагоре? Ще почнем да произвеждаме хлорхинина, ще започнем да... Много работи правим. Булбио и нашите химици, нашите учени в БАН много неща правят в момента. Просто много е деликатна материята, защото е, дори в Германия, първо има етична комисия лекарска, която трябва да одобри експеримент. Месеци наред трябва тези неща. Аз обичам да покажа нещо, когато е готово. Не обичам предварително да говоря. Така че работят много активно хората в тази сфера. Съжалявам, че са цялата тази индустрия съсипана,
Сега възстановявам с много бързи темпове, заедно с моите колеги, министри, бълбил, осигуряваме конюшни, коне, съответно, за да може да се джурка и да се прави ваксината след това. За много други болести, тиф, дизентерия, все тежки. И България била водеща, не служавано и БЦЖ-то е българско. Имаме прекрасни учени, които в момента това правят. Милиони сме дали вече в научно-развойна дейност в тази тема. Но преди да стане факт, не ми харесва. Когато си, помните ли, първо ви водих в такачници, да покажаме как се тъче плата, после в шивачници, да ви покажаме как се шие, после намерихме мембрана в Англия, докарахме, после намерихме лепило в Германия, докарахме, ако ви кажа, като тиловак съм станал. И накрая имаме за 100 000 облекла налична тъкан, изтъчана, направена. Това не се прави лесно. Така че нашите резерви са в... И разбира се, бизнеса, той е... Затова капитализма е по-добър от социализма. Защото бизнесмените и бизнеса сам си намери нишите. Частникът е много по-изобретателен. А ние държавата ще го помагаме там, където може и колкото може. А откритите молекули срещу коронавируса от българи, знаете ли за това? Те искат да ги продадат, може би, на американци. Искат 4 милиона евро е инвестицията, която им е нужна за тази молекула. Вие знаете ли, помните ли дебата за молекулите преди 3-4 години? И че ние сме от малкото държави, които на година по 60, 70, 80 милиона даваме, може би най-много в Европа от всички държави. И сега изведнъж ми казвате, дали сте миналата година минимум 80 милиона. По памет. Плюс-минус, но не са по-малко. И сега изведнъж, ако имат молекула, ама дай ми още 4 милиона. Ами не е честно. До сега от тези молекули, какъв ефект има години наред? От тези. Нали? Но ние даваме пари и развиваме тази дейност. Така че ако има не 4, 40 милиона евро ще им дадем. Но нека да докажат, че е тази молекула. А стига само за експерименти, ние до сега даваме по на година 60, 50, 80 за експерименти. И те са само чужди компании. Български не знам дали има. Може и да има, но може и да няма. Не съм сигурен това, което казвам. Но тогава знам, че подскочиха много чужди компании, защото искахме да спреме тези десетки милиони, които течат тази посока. Ако е вярно, не 4. 44 ще даде. И Европа ще ги даде. Брюксел утре ще ги даде. Само да е тази, която трябва. Много се извинявам на вашите зрители и слушатели. Да, може ли да кажете, оставам за Дейвид Сасоли? Моля? За Дейвид Сасоли предложението за общ европейски отговор за спасяване на от кризата. Нашето българското какво ще бъде? Кисело млеко и розово масло. Шегувате ли се? Шегувам се, разбира се. Какъв е нашия... Както и президента Радев, както и много други политици изглеждат. Вижте то как само започваме, как почваме всяко едно изказване. То завид... Така... Важно е да обсъждаме тези въпроси открито помежду си и съспешно да продължим напред, с оглед, постигане на напредък. За други въпроси от общ интерес, независимо дали са международни или така, така, така. Това са патетични думи. Политиците ги употребяват, защото те, нали, не казват нищо. Какво значи общ европейски отбор? Абе ние не можем да направим обща европейска отбрана, бе, човек. Сега, с моето уважение към него. Да, звучи добре. Какво да му коментирам? Общ европейски. Какво ще правим? Общо Мерцедес и БМВ-та или общо облекла? Общ европейски отговор значи друго. Солидарно, заедно, дисциплинирано, отговорно и към големите, и към малките, кохезионна политика, храна. Това е общи европейски отговор. Първо да си оправим Европа, си оправим Западните Балкани, тогава да разглеждаме и другите континенти. Това означава общ европейски отговор. И аз така го разбирам. Начинът, по който ми го задаваш, е ние какво ще даваме? Домати, краставици, сирене? Не, просто го питам или той как. IT технологии и нови молекули. Имам от
едното до друго. Благодаря много, извинявам се за това, че задържахме зрителите, не по моя вина. Аз бях кратък в рамките на 5-6 минути. Заради вашите въпроси държите зрителите. Извинявайте